Предложиха ми американско гражданство и милиони долари, но им казах право в очите. Чувствам се силен само когато съм българин. Аз съм Дан Колов и докато светът ме наричаше Кинг Конг, сърцето ми винаги биеше за малкото село Сенник. Смазах ги в Париж, в Ню Йорк. Минах през над 1500 мача на тепиха, а загубите ми се броят на пръсти. Но най-голямата ми победа не беше златният пояс, а моментът през 1936-та, когато се прибрах у дома. Тогава разбрах, че парите са само хартия, ако не служат на народа ти. Затова купих първия пътнически самолет за България и дарих всичко за нашите студенти. Умрях без пукната пара в джоба, но оставих богатство, което инфлацията не лови, защото истинската стойност се гради с визия за поколенията, точно както Българ Капитал пазят бъдещето днес.